Истински кабелен хаос цари години наред в Гоце Делчев. След реализираните няколко общински проекта по оперативна програма за регионално развитие, някои от фирмите собственици на кабелите, според закона за електронните съобщения, вече вкараха кабелите си под земята. Над 80% от кабелите обаче, които са от стари съоръжения, отдавна излезли от употреба, останаха опънати между стълбове и фасадите на сградите. В скоро бъдеще ще предприемем и тази инициатива, ще направим една обща среща. Ако трябва, ще ги обиколим улица по улица. Кабелите, които са действащи и са допустими по закона за електронните съобщения в зоните с ниско застрояване, нискоетажно застрояване, ще се запазят, а другите излишни кабели ще се премахнат. А в зоните с средно и с високо застрояване, вече там сме безкомпромисни, пуснали сме заповед, ще ги примахнем всички тези, които не са вкарани под земята. След плануваната смесена инспекция на фирмите, собственици на съоръженията, ще бъде определен краен срок да премахнат ненужните кабели по фасадите, а там, където е забранено да има въздушни кабели, да бъдат вкарани под земята. Не спазилите общинската заповед нарушители ще бъдат санкционирани безкомпромисно с високи парични глоби. Да се сложи край на кабелния хаос в Гоце Делчев до края на годината, прогнозират от общинската управа.